Русица препуска към селото. Препуска, за да отнесе тревожна вест. Полицията е разбрала, че на сватбата в селото има нелегални. Пресекла е всички пътища. Находчивата девойка успява да се промъкне, минава през най-различни препятствия, предупреждава баща си и нелегалните избягват при партизаните. Злият пристав и неговият старши остават изиграни без да разберат, че Русица ги е надхитрила. Детство мое, реално и вълшебно, детство мое, така си ми потребно. Спре се мъча света да обърна, бягна от пръчка, при теб да се върна. Пак ви умруча, ръжди в петак да скрия, пак се скучи то да вдигна олелия. Пак спи перда, поръся филия от хлябача. Детство мое, наръстено етажно, детство мое, за мен така е важно. Щом студено ми стане да мога да си взема от детския огън. Все се мъча света да обърна, яхна от пръчка при тебе да се върна. Всеки ден по една дяволия да е от мен. Детство мое, реално и вълшебно, детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна, бягна от пръчка, при теб да се върна. Пак ви умруча, ръжди в петак да скрия, пак се скучи то да вдигна олелия. Пак спи перда, поръся филия от хлябача.
Какви са тия ябълки? Мама ме праща. На Ламбо трябва да ги нося. Къпни си, Кате, пък Ламбо може и да почака. Ще почакате къде ще иде. Никой няма да ми прости този провал. Никой. Кариерата ми пропада. Някой е издал, че сме тук и че знаем. Аз заминавам веднага. Ще докладвам лично на областния началник. Господин Пристав. Заповядайте. Полицайите остават тук. Ами ние сме тук вече цяла седмица. Оставайте задълго. Селото е партизанско и се налага да има полицейска охрана. Ами къде ще спят, господин Пристав? 11 полицаи са. 10. Аз съм старши. В кметството няма място. Само една стая има. Тогава ще останат в училището. Как? Ами учениците? Те къде ще учат? Няма да учат. Известно време няма да учат. На много места в страната е така, поради положението. Положението е чрезвичайно. Трябва да арестуваме всички близки на партизаните до един. Имам едно момиче, господин Пристав, дече ми щепи каплата. Аре сега за една капла. Не и търгове. Стига сте търговци. Господа, вие сте първите хора на селото. Оставям ви старшите заедно с полицаите. Аз заминавам за града. Ще се върна и тогава... Старче! Аз, господин Цъв! Идентифицирай цялото село до един. Как? Идентифицирай всички до един. Демек? Фотографирайки. Като се върна всички да са идентифицирани. Тисе! Разбрано! Веднага при мен. Я чакай, Матис. Кмете, я запиши думичката, докато не сме забравили. Как беше? Идентифицирай. Не беше ли по-кратко? Тая дума никога не е била кратка. Идентифицирай. Аз си искам каплата на велосипеда. Стига с тази капла, бе! Полицията не се интересува от капли. Ние сме по политиката. От вас иска мълчание. Ние си знаем какво и прочие. Аз сега започвам да Фикация. Тая дума ще ми съсипе службата. Виж какво, кмете. Господин Пристава си има мотоциклет. А на мене като старши ми се полага поне един кон. Как ще обикалям селото и близките околности пеша? Тая работа не е много редна. Не може ли да го минем като реквизиция? Реквизицията се прави за държавни нужди, за фронта. А ти искаш да вземеш коня, за да го яздиш. Магаре, не може ли? Дума да не става. Не ми отива на положението. Едно време Христос е яздал на магаре. Аз си съм Христос! А полицейски стаж! На Стопанина ще обясним, че реквизицията е временна, докато съм тук. Конете в селото са фрегатни. Нямаме расов кон. Няма, може и фрегатен. Важното е да търпи седло на гърба си. Айде, тръгвай, че горе от желание. Аз искам каплата. Стига с тая капла, бе! Айде.
Чакайте, бе, хора, защо ме взимате добичето, бе? Защо, а? Що викаш, бе? На хората им взеха кравите. Твоят кон е за временно. Щом полицайите си отидат, ще ти го върнат. За да го поязди старшата, че се уморява. Ама той знае ли да язди, бе, господин кмете? Каза, че бил кавалерист. Да не ми се сипи добичето, бе. Дай Боже. Добре. Що влезеш? Реглан. Господин старши, кой не го доведохме? Та тръгваме. Хайде, господин старши. Това ли е? Колко е годишен този кон? Три, господин старши. Три ли? Ага. Аз мисля, има най-малко 18 години. Хубаво, бръсан, бе. Гледай. Бръсан е. Абе, айде аз после. Хайде, че сега цялото село вас гледа. Полицейската власт. Дръга. Айде. Заклещи се нещо. Сабята. Сабята отдолу остана. Искай. Така. Обърни я. Вънка, какво представително. Ето. Айде, как се казват? Чакай, къде ти? Къде, бе? Ай, ти, животинчето, гай го коса въртех с учеса. Това е каруцарски кон, това не? Айде! Ти на мене ли се опинаш, бе? С кого имаш? Кавалериста падна. Я да видим. Съди се. Шапката. Без паники. Нищо ми няма. Без паники. Нищо ми няма. Сега главата. Аз май съм подвикнал малко. Ами защо? Караш като жокей. Аз тези дни ще го обязда. Добре. Ти да не останеш лошо впечатление, а? Моля те си. Айде, разпръсни се, направете път на господин фотографа. Айде. Момент. Жена там. Господин старши фотографа. Добър ден. Той ли е? Я насам, бе, момче. Цялото село. Сумата снимки. Добре. Като на едро. И като за властта, едната ще струва по... Нищо няма да струва. Но как така? Слушай, бе, ей! Царство фалирва. Ти сметки ще ми правиш. Къде се намираш ти, бе? Хай имена. И аз ще фалирам. Отказвам. Да. Отивам си. Чакай. Къде, бе? Отивам си. Арестуван си. Прокопи. Щом като знаем много арестуване. Ще ви апарат. Веднага. Оставете камите. Веднага, момента. Айде. Оставам. На шикълки си играем ни тука. Къде се намираш ти? Ти с кого спориш, бе? А? С властта ли ще спориш, бе, Хаймана, такъв? Веднага. Моля ви се. Айде. Почвай. Моля ви се. Моментално. Оставам. Да, веднага. Не трепери. Смущавам се.
Иди нататък. Смущава се човека. Художник. Я аз тебе първи да те идентифицирам, че да ти доде акъла в главата. Господин старши, тук е фокуса. А тук бледната. А тук визиора. Ти мен ли ще учиш, бе? А от тук се гледа. На властта уроци ще даваш. Я седай там. От тук се гледало. Знам аз откъде се гледа. Аз? Какво? Какво имам? Не там, господин старши. Не там. Фокуса. Какво фокуса, бе? Фокуса? Фокуса си ти! Фокуса. Без къргичалаци. Ръцете долу. Макни каскета. Върни главата. Дай. Ей, тук ще гледаш. Вътре. И никакви усмивки такива работи да ги нямаме. Штрак. Първа топка. Заеми си мястото. Пускай жело. Айде бързо. Сядай тук. Така. Гледай насам. Махни му кълпака. Готово. Следващия. Още един път. Следващия. Нова партида, господин старши. Господин старши, куче. Няма значение, куче. Разрешавам. Карай. Цезар, стой мирно. Обърни си главата. Излай. Браво, Цезар. Всички ще идентифицирам. Да запомнят. Главата наляво. А така? А погледни към мене. Готово. Тебе те идентифицирах, Хенаки, за наказание, дет ти откраднаха оръжието. Ако не бяха ме шибнали по главата, шибнаха изневиделица и станах несъзнателен. Лък! Десния арест! Ето, оставям ги тук при цялото село. Какво го направихме селото Прокопи? Как беше оная думичка? Не знаеш. Ти?
Не знаеш. Сама, че ти знаеш ли? Цялото село го идентифицирахме. До вечера тая думичка да се усвои от целия личен състав. Ясно ли е? Мене просто хора ми не трябват. Айде повтаряй. Почни. Идентифицирахме. Продължи. Ясно го горе. Идентифицирахме. Стой. Отделно. Ти. Грешно. Ти. Ти. Идентифицирахме. Идентифицирахме. Браво. Свободни. Тук нещо хладно ли е? Стените ли са дебели? Вардят ли? Господин старши, мога ли да кажа? Кажи да. Господин старши, да вляза вътре да го пазя. Тук е хладно и вали дъжд. Отключи му и му кажи да излезе навън. Отключено е, господин старши. Я ела тук, бе, керата. Свири. Тая свирна и ще иди си през носа. Колко дни ти остава арест? 9, господин старши. Другите от мен да мине. 6. А сега марш на пост. Заставаш на пътя надказ за женицата. Ти Прокопи подказ за женицата. Пускате само който е във връзка с варенето на ракия. Ясно ли е? Верно. И се стегни малко. Служи се амуницията. Марш на пост. Защото ракията стои над политиката. Ракия е имало преди нас. Ще има и след нас. Лизай! Обърно! Стойте хората веднага. Слушам си, пристав. Строй се. Живо. Тила с мен. По-живо да е. Имаме точни сведения, че след 3 дни партизаните ще нападнат село Манастирище. И слава Богу, защото ако нападнат тук, ще ви хванат по бели гащи. Ще се стараем, господин пристав. Ще ви насъдя на паче яйца, ако не се стараете. Да се отваряте очите и да наблюдавате за раздвижване на населението и децата. Фештайн? Не го познавам, господин пристав. Ще стараем. Това значи разбрано ли е? Ясно. Децата на комунистите са комунисти. Федеро! Ще обръснеш ли властта, Коцо? Дадено. Властта никой не бръсне, ама аз не. Ей! Добре, че не сте в манастирище и подстригване можеше да има. Защо, бе? След 3 дни партизаните ще го нападнат. Хайде, бе. Кмете, знаеш ли? Пристава сега дойде. Прокопи вика, имаме сигурни сведения. Вие си играйте. А нас питате ли дето бдим и денем и нощем?
Ваньо, и с онези комуничета да не играеш моето момче, че има и нареждане по отношение на тях. Строго следене и под око. Ти си бирнишко дете и с тях работа нямаш. А ти знаеш ли, че господин Тоте дава 1000 лева на оня, който оттепе кучето? 1000 лева? 1000. Не думай, бе. Не думай 1000. Нали го хапа? Сега лежи в болницата. Така че има зъб на кучето. Гръмнеш ли го, парите са твои. Още го гръмна, няма и окото ми няма да мигне. Веднъж да го взема на мушката. Откъде знаеш? Чу го мръсна нас. Бързат за манастирище. Къде знаеш? С ушите си го чух. Има ли сведения, че партизаните ще ударят там и се канят да ги унищожат? Нарочно ми го казваш, нали? Нарочно. Благодаря ти. Аз съм дете. Ще ме пуснат. И съм момиче. Дете. Вчера кмета ме предупреди. Големият вика хвана гората. А момичето по-далеч от затвора няма да стигне. Ама... Няма ама. Седи тук, ти казвам. По един от къща пускат наказание. Служа на сона в торбата. Хайде. Стой! Забравил го е. Не може. Властта е в опасност и мене са ме сложили тук да я паза. Такава е политиката. Добре, де, ама какво общо има ракията с политиката? Нищо. Ракията стои над политиката. А ракия имало преди нас, ще има и след нас. Добре, де, ама татко пие само са на сон. На сон е по-хубаво. Бягай. Цезаре, бе. Измисли нещо.
Тръгнем ли да избикаляме, ще закъснеем. Единственият път е през пещерата. Тишина! Ела, тука го доведи. Тука, чуваш ли? Айде, тука. Тука. Не го изпускай. Не го изпускай, Цезар. Хайде, тук. Ето, ела по-насам, по-насам. Хайде по-насам. Така. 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 Още малко. Още. Стой се! Стой се! Стой се! Равнис, равнис, равнис.
Мир! Глави надесно! Леле, мале. И това ми било полицай. Ено, станат. Стигни се, бе. Какво се навръщал? А? Абе, Янаки. Ей ти, какво се тръпаш, бе? Няма да бия, бе. А? Гейк шапка. Това не е шапка. Това е ми кица. Ей, става ти, опри си кичката. А, така. А той е хайванин. Колко пъти му казвам да се седне малко. Стигни малко. Положението е чрезвичайно, момчета. И го налага... Какво го налага? Налага всеки да бъде с оръжието си и прочие. Всеки момент може да бъдем изненадани. Как ще бъдем изненадани, като партизаните ще нападнат манастирище? Мак! Кой команда тук? Вие или аз? Ти, що си без пушка? Казах ли с пушки? Или на гимнастика си дошъл? Решете да дойда, знаеш. Решавам. Аз вчера, значи, господин старши, както доложих, бях нападнат на поста от партизаните и се сражавах храбро. Пушката де е стамате. Пушката, точно това. Пушката изтървах и тя се поискриви. Де види? Слушай. Останаха и без оръжие. Извикай, бате. Как е? Спокойно. Заръча ли нещо, командир? Нищо, не се вкараме. Цезар. Русица е в пещерата. Чакай малко. Тук съм, бате. Ето колана. Хвани се. Внимавай. Така. Нали ти казах да не минаваш тук?
Защо си тук? Казвай. Казвай сега. Полицията знае за манастирище. Сигурно ли? Нали затова минах през пещерата, от всякъде обградена от стражари. Сими. На вас по-ви трябва. Внимай, ще убиеш, брат си. Един път годината гърми, празен, а сега е пълен. Стражари, казваш. Колко горе-долу има в нашето село? Не съм ги броила, но ако трябва... Трябва да разберем. Колко оръжие има в нашето село? И колцина са полицайите. Нали ще ни чакат манастирище? А ние ще слезем в нашето село. Вярно ли, бате? Слушай сега. Има цял ден и половина до тогава. Тък му време да видиш оръжието и да преброиш хората. Русице, откъде знаят за манастирище? Ваню, сина на бирника ми каза, подслушвал е. Ага. Искаш ли да се научиш да стреляш? Ела с мен. Тук е нашето царство. Няма нито стражари, нито бирници. Може да си гърмим колкото искаме. Внимавай сега. Държиш с дясната ръка здраво приклада. След това тук хващаш също здраво. След което дърпаш затвора към себе си. Разбираш ли? Тук натискаш спусъка. Опитай. Давай. Давай. Видя ли? Видя ли, че няма нищо страшно? Стига игра. Хайде към изхода. А сега гледай никой да не те види. Явката в манастира, докато трае литургията. Ако ме няма, в кошарата. Ясно? Цезар! Русица и Цезар са изчезнали напълно, господин старши. Че ма гръм не живее? Напълно? Напълно и изблък. Как така изчезнали? А? Да се намерят веднага. Селото обърнете, ако трябва. Оная работа с колелото на Ламбо. На сватбата, де? Е мътна. Стамате, това момиче е подозрително. И кучето е подозрително. Да се намерят веднага. Слушай! Стаматей! Добрейте. Викам, добре, че съм ги идентифицирал. Ей на кучето. Ей на и момичето. Кой там? Паролата! Голо бърдо! Нещо? Нищо. Лека служба. Той ще стрелям. Той ще стрелям. Чичо, Какво, Чичо? Какво? Голо бърдо. Какво голо бърдо? Стой, Цезар, стой! Дразнай ли се глупости? Какво голо бърдо? Паролата? Ти откъде знаеш паролата, ма? Ами ако взема да питам твоя дебел началник, разрешено ли е да се пие на пост? Ама не питам. Ще те застрелят, като ятак. Жал ми е за тебе. Хайде, минавай. Изчезвай. Пускам те само, защото знаеш паролата. Хайде, защото знаеш паролата. Минавай.
Къде ми отведоха детето? Спокойно, аз отговарям за селото, сега ще дойде. Чакай, бе. Под дърво и камък ги търсих, няма и няма. В плевните и оборите ще търсите. Под дърво и камък не съм ви казал. Лично аз по моя инициатива проверих и в плевната. И там я нямаш. Стойте, стойте, стойте! Господин кмете! Няма кмет. Хайде, хайде! Намериха в плевнята, господин старши. Четеше книга. Къде? Вероучение. Как така в плевнята? Преди половин час се обърнах заедно с кермиите. Някой да е пропускал някого в селото, докато е бил на пост. Еднак и ти. Никога не съм пускал без парола, господин старши. Чуваш ли, Стаматя? Значи това момиче се е било в плевнята. А ти кой знае къде си миткал? За наказание научаваш цялото вероучение на изуст. Ти нещо препитам. И запомни, че съм пял в църковния хор в нашето село. И знам всички евангелия и вероучения до точка. Дръж! Ти ела с мен. Твой път няма да ми избягаш. Ами кучето? Кучето после. Кмете, ела и ти, да си видиш хората. Разкарай се така. Слушам се. Това ти ли си? Аз. Кажи, моите момиче, дей, батко ти? С кого? Кажи ми и аз ще ти дам. Каквото искаш, ще ти дам. Ти си добро момиче и всичко ще ми кажеш. Не знам, господин старши. А? Ще те тикна в затвора. Тебе и оня звяр, ако да е куче. А? Не знам. Влез. А? Казах влез. Предупред... Цезар. Махни това животно от тук. Той сам няма да си отиде. Познавам го. Махайте с тога двамата. Видяхте ли, господин старши, аз и знаех. Ще те пипна с тебе някой ден. На самото место происшествие и прочее. Тогава ще видим кой кум, кой сват, кой на булката брат. Конят се поду, господин старши. Как така поду? Влязъл в градината на Сандо Бирника. Напасал се с люцерна и сега се е подул като тъпът. Ако умреш, ще останете без кон. Ти остави това ми, то трябва да се плаща. Какво да правим? Има едно спасение. Какво? Коня трябва да тича. Да се изпоти, газовете му ще излязат и коремът му ще спадне. Прокопи, ти си бил цял фелшер, бе. Ваню. Росе. Къде беше? Искаш ли пак да ми помогнеш? Ще ти помогна, казвай. Но трябва да се закълнеш, че ще пазиш тайна. Добре, заклевам се. Някой идва. Ваню, Росица е арестувана. Ей! Росе! Какво правите, момичета? Росе! Какво правите? Пуснаха ме. Ще ми помогнете ли?
Ще ги помогнем. Ще ти помогнем. Знам, но първо ще трябва да се закълнете. Ще се закълнем най-малко 2 души. Аз в мен и в Кака. И аз. Само че в обратното. Ами Ваню? Аз вече се заклех. И ние се заклеваме. Заклевам се. Заклевам се. Я, виж как се е подула жълтинката. Ей, спотено. Бре, ще уморим животното. Бре, аха. Коня трябва да се язди. Прокопи, айде, качвай се. Не мога, господин старши. Ти заповед изпълняваш ли? Никога не съм язал, господин старши. Конят е ваш и вие трябва да го яздите. И люцерната трябва да се плаща. Няма как. Ще трябва да спася животното. Ей, Господи. Животинка. А сега. Дръжте коля. Седнахте на сабята, господин старши. Видях, че съм седнал. Леко, леко. Леко. Служи му тъжа в зингията. Така. Ей, изкарай го той. Се заклещи. Готово. Ай, сега видим какво ще стане. Изкарка. Айде. Не наиграл се, Бождино. Пази се. Саблята падна. Прокопи. Заповядайте, господин старши. Айде, видим сега. Айде. Сега ще го оцеля. По зоната. Да падна от коня. Кръга ми. Къде сте, бра? Майко. Господин старши. Ох, бе, отиде ми капачката. Няма, ще оправим. Ще оправим в кръчмата. Ох, кръчмата. С ракия? С ракия. Лило, стоп. Оля, майко, отиде ми капачката. Раната трябва да се промие с спирт. Най-добре се ракия. Даньо, дай 2 ръки, бе. Едната за раната, другата за упойка. Ой, майко. Оли, духа я, Прокопи. Духа я, братко. Има си казва, остана куц. Натъртено е. Трябва да се наложи с квас и кромит лук. За 1 нощ ще го измучи. И аз ще трябва да лежа на легло, така ли? Ще лежиш. Та ще карите да ме спиват леглото заедно с болната капачка. Прокопи, удари един лек масаж. Лек. Слушам, господин старши. Какво го галиш като кокона? Ти много да не знаеш, че сега сте обръсна. По-полека ще ми свачка, капачката си я лапи. Спокойно, господин старши, спокойно. Търпение. Абе, бивал ли разтриваш тия лапи? Ракията, господин старши, не от лапи. Оля, майко! Оля, майко! Я гледай, бе, коня ти влезе, коня. $50 господин старши. Хванах го да пасе в люцерната на Ламбо. Аз го хванах. Голям зор падна, докато се приближа до него. Хванах го на прибежки. Водя го тук да ви е на разположение. Намерих фуражката. Ама сума ти порази и ми направи.
Тая люцерна трябва да я плаща някой. Стига, бе! Ти само за пари мислиш. Царството в изпитание и проче, пари. Слушай, старши, това да не е конюшня. Господин пристав, решете. Какво става тук, бе? Какъв е този кон в кръчмата? Какво сте се разгащили? Станах жертва на чрезвичайни происшествия, господин пристав. Този кон защо е тук? Пасе си. А? Пасе лице. Мамо стара, не можах да свикна с това германски. А трябва да свикнеш. Това е фюрерът. Държи реч! Позволете, господин пристав, аз съм по радиоапаратите. Фюрерът каза, че победата е близко. Той казва, че скъсяване на фронтовете. Ново оръжие. Вижте се! Майстърш! Ние ще победим. Разбрахте, нали? Unsere Führer sagt. Krank nach Osten. Точно така, господин пристав. Unsere Führer sagt. Да. Стигнете се, защото ще ви вълне до един. Аз продължавам към другите села. При най-малката следа от шумкарите, звъните по телефона в околишкото. Той е вярно, господин пристав. Ще звъним. И никакви конски истории. Ти не си коняр, а старши на полицейско отделение. Не съм. Искам да кажа, не съм старши. Как? По-точно, не съм коняр. Аз съм друго. Пардон, господин пристав. Разбрахте какво каза фюрерът, нали? Зихайл. Не. Nach Osten Drang. Те верно, Дранг. И помнете. Verstehen Sie? Jawohl. Така.
Детство мое, реално и вълшебно, детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна, бях на отпръчка при теб